Значи вчера се занимавам с елати простотията. Какво створих вчера? Вчера се занимавам с това нещо, това е отходната тръба към къщата. И има драми от известно време с нея. Мислех, че е че е спукана някъде надолу, че трябва да се наложи цялото това нещо от тук надолу и там зад къщата да се копае. Но за щастие проблемът се оказа, че е тук, където в момента съм сложил тук и други глупости, където влиза интернитовата търба в ПВЦ търбата. И проблемът идва от самата снатка, защото излизаше вода около снатката и всякакви мизери и такова. Вчера общо се занимавам тук копая, кърта тук камъни, какво ли не, и за щастие установихме проблема. Обаче сега трябва да намеря преход от FI 250 към FI 125. Това е почти невъзможно да се намери. В интернет не мога да го намеря, какво става за някакви физически обекти. Монтана. Сега общо съм тръгнал към Монтана и ще ви взема с мен да търсим такова FI 250 към FI 125 или нещо, което може да ни свърши работа да направим този преход от стари интернитови търби към ПВЦ търби. Идея нямам какво ще намериме, чисто не разбирам от това нещо, общо взето експериментирам. Така отиваме до Монтана, имаме друга работа да свършим и ви взимам с мен. Стигнахме вече в Монтана и вече съм тук в апартамента, дойдох за малко, защото по принцип тук никой не живее, може би 15 години. Периодично минавам да снимам водомера, да го пращам към ВИК. И затова минаваме сега тук набързо и след това действаме по задачи. Трябва да отидем да намерим такъв преходник. Ако намерим или там нещо, каквото намериме, трябва да отида до Вилкон да си поднова договор на служебния телефон, да напазаруваме и други неща. Трябва да мина през закон да си взема една пратка. Такива неща. Така че, я виж какво намерих тук. Какво си видях. Поне сега сезона на баловете. Тук ми го е. 2011 враче, випуск. Албума от бала. Ето бастун съм аз. Чакай да не показвам другите ученици, сега ще ви кажа, ето ми е тук още веднъж. С катето от моя клас. Големи бандити бе. Ето е бастун. Той пак не мога да се фокусира. Ето бастун ми се води брат, кръвен брат. Тя ще ви намеря друга снимка да ви го покажа. Да, какви интересни годинки беха. Буда работа. Ето. Ние сме на една корица с него. Този бастун ми е кръвен брат. Да. Ще ви запознава някой ден с него. Добре, айде да не се занимаваме вече повече с такива неща, да действаме, защото трябва да ходим и ако от живот и здраве намериме този преходник или нещо там да измислиме, да мога да го прекараме. Така че айде да действаме и се включваме след малко отново. Некви са се чукнали тук. Как се ударил този пич, не знам и какво. Случва се, за съжаление. Добре, тук сме вече в магазин да видим. Тук има някакви тръби. Ама не виждам такова. Каквото на мен ми трябва, то беше ясно, че това ще бъде трудно да се намери. Също ми трябва и такова нещо. И такова нещо, само че от FI 250 е много голямо към FI 125. И сега какво правим? Идея нямам. Тук няма нищо. В крайна сметка аз пък експериментирам да го направя с въздуховодна тръба. Да я набия вътре в интернитовата тръба, макар че искам това ми трябва FI 250, за да може да влезе отвън и да влезе вече след това да обхване интернита отвън, а вече в FI 125, който ПВЦ тръбата, да влезе вече вътре в нея, за да няма течове и тия мизери, защото до сега точно така беше. Хора, днеска е брутална жега.
нещо да виждам икон. Да видя какво съм си поръчал. Поръчах си една дюза за водостройката. Това е някаква пластмаса. Дюза за водостройка, защото нямам дюз. Имам някакъв градена на водостройката, който изобщо ми харесва. И сега излизам от там. И се бях си поръчал, защото тия жеги и сега аз много обичам да си лъскам колите и съм супер голям педант. Ей, това хубаво е. Тази дюза надявам, че ще стане. Аз съм с водостройка на Parkside. И сега това не е спонсорирана реклама. Никой не ми е платил с това нещо. Просто много трудно се намират такива дюзи конкретно за Parkside. За Керхер ги има доста, за Parkside няма никъде. Обаче проблема е, че не мога да намеря такова фи от 250 към 125 или 110. Аз не съм сигурен PVC тръбата ми колко е 125 или 110. Според мерките, които взех 110, 125, но реално явно се казва, че масово за канализацията се ползва 110, общо взето не знам. Назимал съм една камара глупости и се надявам нещо да стане. И като се прибера в София, вече си търся муфа плюс такъв преходен адаптор или там не знам как се казва. Така че днеска брутална жега и много тегав ден. Много динамичен по-скоро. Айде да потегляме, така няма как да не мина от тук. Това е едно от основните места, на което винаги спирам, когато излизам от Монтана по път към Копиловци. Това е доста известно място тук в Монтана като цяло. Доста младежи се събират тук. На то просто и гледката е уникална. Стига толкова съм се спирал на разни места, тръгваме към село, защото трябва да слагаме работните дрехи, се захващаме за работа, защото не мога да се изкъпа, хора, не мога да се изкъпа. Така че, ходиме и се включваме след малко. Няколко часа по-късно прибрах се до село, всичките тия допълнителни тръби, знатки и какво ли не купих, нищо не стана. И с 300 зора ги намерих тези неща в София. И сега на майка ми приятела отиде, купи ги и имахме среща на Петрохан. Той от София до Петрохан, аз от Копиловци до Петрохан. Да се видяхме, прехвърлихме ги, даде ми ги и сега се прибирам по най-бързия начин. Живота трябва да 7:30 до към 9:30 някъде се стъмва. Предполагам, че ще мога да използвам светлата част, за да монтирам и да мога да се изкъпа. Защото вчера не можах да се изкъпа, днеска беше брутална жега и ако не се изкъпа и днеска, не правя. Много кофти бе, човек. Как може тия шантави размери да ги слагат 250 на 110 и никъде не може да се намери? Днеска в една камара магазини ходих и навсекъде ми казаха, ние имаме до 110, на 110 нямаме нищо. Добре, това да правя аз тогава. Добре, че в София ги има. И ще ви ги покажа какви големи кютуци са. И отиваме да ги монтираме. Сега няма да се плашите, тук е страшна кочина, ама това е, което ми трябва. Това е редукцията, 250 към 110 и това е муфата 250 на 250. Тия неща никъде ги няма и това е доста голямо, хора. Това е то направо. Главата ми влиза. Това е много голямо. Много голямо. Това е най-големия размер, който съществува. Не съм много сигурен, ама да. Това са. Сега отиваме да ги монтираме и се надявам да стане. Добре, пристигнахме. Това е проблемният участък. Тук сега е тази муфа. Трябва да влезе тук и в нея да влезе това нещо и така трябва да стане. И сега да видим какво ще се получи. И така, вече сме на следващия ден и ето това нещо трябва да се получи. Само че с нощи се стъмни и не можах да го направя като хората, защото отново има течно. Една идея е по-добре, отколкото беше. И сега, трябва това нещо да го сваля отново. Хубаво е тая циментовата тръба.
да я мина с картача, да я обера, за да може муфата да влезе хубаво, защото самата тръба, тя не е пълен кръг, тя е отдолу е равна и отстрани отгоре вече става като кръг. И в случая муфата е изцял кръг, редуктора е изцял кръг и трябва хубаво да го напасвам. Отдолу има пукнатини, които сега тук ще мисля, ще ги тъпча с цимент и водно стъкло, слагам полиетанова пяна, ще слагам санитарен силикон и какво ли не, само да го оплътна и това нещо да стане. Най-вероятно може би ще трябва да смена и тези тръби надолу, защото сега пък наклона няма да ми дойде, днеска цял ден с това се занимаваме. Но поне с нощи успях базово да се изкъпа, така да мине малко вода през мене. Се надявам днеска вече да го финализирам, защото ми писна 3 дена се занимавам с това нещо. Аре да действаме! Един бърз апдейт. Сега това сме го сложили. Отдолу и отстрани, където можах, съм го запълнил с цимент, с пясък и водно стъкло. Фиксирал съм го с пяна и като засъхне, тук ще му сложа и санитарен силикон. Да засъхне и след това биеме кетовиците, свързваме това, като най-вероятно майка тръба ще я преправяме. И нещо такова направям и стигнал не знам до къде. Ама това е. Стари къщи, стари тръби, това е положение. Така и са, дойде ред и на силикончето. Да го изолираме. Сложа по-малко. И след това, където трябва, ще повтарям. Мисля, че е окей. Ето. Хубаво го понацапах. Го замазах. Вътре съм сложил един чувал, в случай, че има нещо се стича, нещо дребно, макар че всичко е спряно, нищо не тече тук, да обира влагата, да спира водата. Сега трябва и тук и отгоре да сложим пяна, такова санитарен силикон и сме в играта. Сега трябва да съм много внимателен да не бутам, както казах, съм много внимателен да не бутам земя, защото съм го зачистил. Вече се мазах. Добре хора, вече сме на следващия ден. Минаха вече 24 часа как съм го цементирал това и около 20 часа как съм сложил силикона и мисля вече да направим финален тест. Сега слагам тук това уплътнение, трябва да го сложа. Слагаме това, свързваме тук, съм си отрезал едно парче тръба, за да направя тази снатка, защото тук ми бяга, иначе дължината ми бягаше и нещо такова. Така че айде да се хващаме за работа и да го направим като хората. Искам да зачиста уличето, където ще сложа гуменото уплътнение. Чай да изкарам аз. Той чувал, са не ми трябва. Така. Слагаме са уплътнението. И сега, тук съм в една кошчика имам вода с сапун. Съм си разбъркал. Ето така ще го намая, за да влезе по-хубаво. И това тук ще си го намокря.
Така. Иде време да монтираме. Сега тук много напасна. Ето, това е финалният резултат. Готови сме. Тръбата монтирана, муфа, редуктор, трава. И сега пускаме да направим тест, да видим какво е положението и се надявам, че няма да има повече дребни, защото ми писна от тая тъпа трава. Пусна ли водата? Чакай, още нищо не е. Не, аз се надявам да не излезе повече тук отвънка, ама... Я да видим се. Ние се надяваме всичко да е наред. Че ми писна 3 дена. Искам да отворим този капак, да видим тук водата. Кое да отворим? За какво ти е да го отваряш? Да видим тази друга страна. То ще се чуе. Как мързи. Сега ще го заслушам. О, тече, тече. Да. Тече малко така да видим. Тече. Чува се. Шурти. И няма теч. Добре. Няма. Няма теч, се чува, че шурти. И на кой показваш? И на тебе говоря. И на телефона говоря, и на хората. Добре. Така че остане или че му мажеш и още? Нищо няма да мажа повече. Обаче, Това е положението. Нека сега да потече малко. Чиста работа. 3 дена мъки. нужник. Нужник ще кажа. Че дигаме този тиган да видим. Ма нема какво да го дигам, за какво да го дигам? Да видите какво има. Добре, хора. Това приключение с тази тъпа трава приключва тук и сега. И ще се видим в следващото приключение от живота на село. Чао и до следващото видео. И запомнете, живейте го този живот, защото той не чака. Успех!